Виждате, дума не ги искам некако, многу ми е агресивна дума, не ги искам, него една умна, как се казва, анализа на една сезона, да знаете да не само Пири, него многу големи одбори, виждате и сами, долу одинисти во спорта, дори и Реал Мадрид, дори и Барселона, дори и многу големи одбори правят трансфери, обаче и те греши. След 6 месеци, след едно време, се вижда да су те погрешили, затоа што многу фактори са таму да един трансфер буде, да го исползваш максимално, време на адаптација, од други земји идва и така натак, да ги не набрајат. Значи, не искам да тука сега да направим вина преди мене што су работили на трансфера, него ето, не са многу, едно, двама, трима, седнахме всички заедно, не само аз, но всички заедно со мои помошници, со руководители, таму има и финансиски, има договори как да ги решиме, затоа што немат ефективноста, немат продуктивноста и рентабилноста. Тоа су три големи фактори на економија, значи не са рентабилни. И нешто, значи решихме на рентабилноста, да доведеме по-рентабилни, по-продуктивни футболисти, ако се сещате, први ден каза да одбор не е хомогенен, хетерогенен. Значи, нема Јакимов, неше да имамо Јакимов, неше да имамо Дјакова и неше да имаме Хаджијанова, тоа су трима футболисти. И место тие футболисти иска малку по-офанзивни футболисти. Ето, почнахме со Дани Младенов. Значи, Дани Младенов може да кажеме да сменјаваме со Хаджи Иванов. Значи, и сега треба да смениме Јакимов и Дјаков. Обаче не че да узмемо место Дјакова дефанзивен футболист и место, како се вика, Јакимова, един външен халф кој нема скороста, кој ми требат други модели футболисти. Значи, ми требат футболисти кои ще могат да играат много високо горе, централен нападател, обаче да са не стабилни, него мобилни. Какво значи сега дума мобилни? Што значи да могат да играат и като крило, и като нападател. Ето тоа е Дани Младенов, кој може да игра нападател, може да игра и крило. И ми треба още двама футболисти, такви типови, модели типови, да би имали конкуренција горе на, високо горе на футболисти кои ги имаме, Тошев и така натак. За сега може да кажем да е Дани Младенов наш подписа договор, обаче работимо на таа тема и още двама, најмалку още двама футболисти ми треба да би била проста репродукција, значи просто. Трима ги макаме, трима ги узимаме, ништо не правиме, ништо не се подсиливаме, само направиме вътрешне по-хомогенен одбор. Аз имам право на тоа, като треньор имам право. Да не кажем да имам право и да се посилиме. Рапорта ми да се посилиме, затоа што не чека една много потруден период, каде ще буде трудността, знаете, винаги на јесен има повеќе изненаđenja, повеќе сюрпризни мачеви, изненаđenja. А на пролече секи одбор, секи клуб намалява възможности да буде сюрприз. Ще стане много потрудно на пролече. Така планираме и затоа и пак казвам, не да буде проста репродукција на трансфери, него имам право и сам подал рапорта и да се подсилиме. Значи, ако узмемо сега Дани Младенов и още двама футболисти, ние не сме се подсилили, него моля ви се точна диагноза, ние менјаме стока, да, не таа стока, него друга стока, не сме се подсилили. Да. И моля ви се да будемо јасни какво правим. А кога след още двама футболисти, значи место Јакимов и Дјаков, узмемо два футболиста и след тоа ми купуваат още двама футболисти, тогава ќе кажем да сме ми купили неки футболисти. Толку на този въпрос. Към кой пазар сте се насочили за тези двама, които търсите? Български или поглеждате на запад или на изток? Да. Първо български права да кажем. Винаги искам повече да имам да работя с български футболисти, защото време на адаптация е по-късо. Много бързо се адаптират. Диалог, комуникация
и така натак. Многу ми е полесно ако имам сушто качество да сум българи, а и според мене и такав идеал треба и да го имаме. Чакате ли човек на лагера в Бресник ново име, извън тези, които виждате? Да, задължително. Ето, казвам, да само един дан и младеност. Значи, че търсим сега от руководители още двама, што сме освобождени, вместо тие двама, други модели, още двама, най-малко. С Бергонси какво е положението? Ще ви намери в Бергонси? Ето, Бергонси, за жаление, нече да буде с нас на подготовка, затоа што не може да издржи ритам на работа кој ние планираме таму. Него ще работи тука отделно и аз мисля, че трудно ще стане. Много е малка възможност да го използваме този сезон. Имам само 16 мачова. Докато ще той да бъде подготвен под въпроса. Трябва да говорим още един ден. 15, значи 10 дена. На 24 ще имаме една първа контрола тамо. До 24 не искам контрола, защото планирам на први подготвителен период да работим 70-75% на издржливостта и на сила и нормално на адаптация на неки нови футболисти кои ни играат и нормално да работим техничко-тактически на 25%. А втора фаза, 2 седмици се планира по Турција. Аз мисля да ще идеме пак по Турција, затоа што падна и цени сега след што се закачила политички с Русија, таму паднаа доста цени, право да кажем. Имаш по 35 евра, all exclusive, inclusive, по 35 евра, молате се 35 евра цел ден да јадеш, не само 3 пъта, да јадеш, да пиеш, алкохола, да тренираш. 5 звезди, хотела имат спа, нема шанса един хотел у Турција да нема спа, значи всеки хотел е тамо 5 звезди и за 35 евра тоа е багател. И аз мисля да ćemo тамо, затоа што нешто е ефтино, него што е и ефективно, затоа што може да намериме многу два голема фактора. Красиви условија за работа, време, терени и противници кои нам одговарат. Значи да опипаме пулса с противници кои се многу сериозни од Украина и од разни краја, таму Русија, Србија, цел свет иде таму.